Здравейте, аз съм Марко Лутяри и днеска ще правим едно пилешки сендвич само с пиадина. Ще използваме супер сладка царевица, е направена на пара, се спазва на 100% естествени съставки и е много вкусна. Ще окусяваме с тартар сос нашата сендвича и мариноваме пилешко с сладък соев сос. Айде да започва моята рецепта. Вземем пилешко и ще го нарязаме на много ситни слайси. Добавяме сол и черен пепер. Добавяме сладък соев сос. Това е с естествен ферментиран соев сос. Тиган и зехтин, салазар. Пускаме пилешко. Пилешко е готов. Сме го запечатали в тиган. Сега ще го префърлям в купа. И сега може да аранжираме нашите по-насърнести пиадини. Ще отворим сладък царевица и тартар сос. Ще добавяме първо малко пилешко. Добавяме малко салата, сос тартар и добавяме нашата сладка царевица. Почва да ги затваряме. Затваряме с хартия и ще използваме още един малко трик да ги презентираме още по-красиво. Пилешки пиадини са готови от мен, Марко Лутяри. Пожелавам ви бон апетито!